Сега е месец март. Според нас най-патриотичният месец. И искаме да ви отправим едно предизвикателство. Направи нещо патриотично през този месец. Айде сега да отидем да видим какво измислихме ние. О, Ситка! 3 деня младите дружини, как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни! 12 път! Кръстьорни лазят в урвата зима. И талая стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни, сочи върха пак и вика: търчете, там усарите. И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах гръмовно въздуха разпра. Върхът му говори с други вик: ура! И с нов дъжд, куршуми, камъна и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Идат като тигри, бягат като пси, и пак се завръщат българи орловци. От никъде взорът надежда не види, и брат Сюрли не фъркат към тях стал. Тогава Свалетов, нашия генерал, ревна горлом. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери, прохода войната себе дори. О, геройски час! Вълните намират канари тогаз, патроните липсват, но волите траят. Грабвайте телата! Някой си изкряска и трупове мъртви фръкнаха за част. Героите наши, като скали твърди, желязо посрещат, железо си гърди. Славата му дигна като някоя турва на урва от век на век. Това подготвихме ние за вас, а сега е ваш ред. Пък ние сме тук и печатаме. И очакваме вашето предизвикателство. Извинявай, Росен Стърсен. Няма го Росен Стърдия. Няма го Росен. Не, Росен е на ски.